Außenauftritt bei Intercontinental. Ivi. Genieße die Reise, Ivi. Ivi. Lego zu verlassen. Ivi. Ivi. Für einen noch besseren Ivi. bei Pinton Hotels. Ivi. Ivi. Снимаш ли я? Ето виж. Ще сте в туалетната, че ни бе. Тук кой се бори той? Магнита. Ладно, не знам. И аз го бях се борила и той се беше щупил. Той нямаше край него, баща ти вика, какво стана, падна от Чакай, виж как се рата, ето видео, виж. Иви, Снимаш ли видео? ето виж. Ето снимай, така виж, кажи Иви. Ивито би бебе, да, какво го прави тя бе? Ето я Ивито. Иви, кажи. Ето скача. Ето къй. Виж, тя е нещо момиче. Нашето момиченце ето. Ти ма си като магушка. Ето. Ето сега да бушка. Така си бушка, но ние си силито. Иви, Кажи здравей. здравей, ето. Ето вижте носа и като една малка гъбичка. Айде да я изкарам и да излизаме. Кажи сега, Кажи чао, чувай до това. ето кажи сега излизаме. Сега излизаме, спри.